Предаването е Бизнес Старт. Продължаваме с разговор в студиото. Вече е Габриела Руменова, създателят на онлайн платформата Ние потребителите. Здравейте! Здравейте, благодаря за поканата. Благодаря ви и аз за нас. Винаги е радост да сте в нашето студио. Започваме директно на темата относно потребителските права в социалните мрежи. Този път ще обърнем внимание специално на LinkedIn. Знаем, че това е платформата, така да се нарече, професионалната социална мрежа, в която повече професионалисти присъстват там. Нарушават ли се личните ни данни именно в LinkedIn? Оказва се, че съвсем наскоро има произнасяне на ирландския орган по защита на данните, че не е спазен общия регламент за защита на данните от тази платформа. И както вие отбелязахте, е добре да се постави акцент върху това, че именно говорим за професионалната социална мрежа. Защото първо, хората, които са спонсорирали публикации там, знаят колко по-скъпо е, отколкото при всички други социални мрежи, защото там таргетирането е много по-целево и съответно ефективността се счита, че е много по-голяма. Разбира се, когато говорим за спазване на регламента за защита на данните, не се правят подобни сравнения, но все пак е добре да поставим този акцент, а също и чисто репутационно LinkedIn би следвало да се пази много от подобни нарушения. Защо ирландския орган за защита на личните данни се е произнесъл? Защото всъщност седалището в Европа, в Европейския съюз, е именно там, на LinkedIn. Разкажи ни малко повече, как се тълкува принудителното съгласие и какво означава всъщност това? Да, в този конкретен случай става дума за следното. Предварителни отметки за съгласие и съответно условия, които предполагат, че ако потребителя продължи да ползва услугата, то той се съгласява личните му данни да бъдат обработвани. Само че именно това е нарушение на общия регламент за защита на данните, защото за да се приеме, че субекта на лични данни е дал своето съгласие, то трябва да е свободно, информирано и за конкретни цели. В случая обаче това очевидно не е налице, съответно няма правно основание за обработването на тези данни. Има и нещо интересно, което не е засегнато в тази тема, но на мен ми направи впечатление. Една от новите опции, която има социалната мрежа, тя е да верифицира твоят профил, тъй като аз съм ползвател на този профил и ми стана интересно какво всъщност се изисква. Видях, че става дума за това да сканираш личната си карта. Това до каква степен гарантира сигурността на потребителят, когато социалната мрежа, на мен за първи път ми се иска социална мрежа да си сканирам личната карта? Чувала съм потребители споделят и когато загубят достъп до профила си във Facebook, например, за да може да бъде възстановен този достъп, също им е искано да сканират личната си карта и да я изпратят. Ако даден субект е администратор на лични данни, той би могъл да обработва такива данни, съответно спазвайки всички изисквания на регламента за това. Личните данни могат да бъдат обработвани отново, когато, да кажем, когато е дадено съгласие и когато ние знаем за какви точно цели ще бъдат обработвани и съответно тяхното обработване трябва да бъде преустановено след като отпадне целта, за която са били събрани. Как редно ли е да се предварително да се отбелязва съгласие с условията на дадена платформа? Не е редно, защото по този начин потребителят няма възможност да обърне внимание на това с какво принудително на практика е дал съгласието си и съответно няма възможност да се заинтересува повече какви са последствията от това, защото когато се събират лични данни и се обработват, субекта на личните данни трябва да знае и какви ще бъдат последствията. Включително, когато говорим за профилиране, също така субекта на лични данни може във всеки един момент да откаже своето съгласие, което веднъж е дал и съответно да иска данните му да бъдат заличени и да не бъдат обработвани повече напред във времето. Защо се получава тази ситуация, в която на пръв поглед свръхрегулиране с цел безопасност на потребителя, в крайна сметка излага потребителят на риск и неговите лични данни, разбира се, това имам предвид? Защото станаха твърде много изискванията за осъществяване на една икономическа дейност. Виждаме, че когато посещаваме една онлайн платформа, има толкова много информация, свързана с бисквитки, с общи условия, с правила, с които ние се съгласяваме или не. И съответно в забързаното ежедневие хората не отделят достатъчно много време да изчетат всичко. Освен това, част от тях са
неразбираемо написани, с специална терминология и хората се отказват, някои по-рано, други по-нататък в текста, но реално те се губят в целия този масив от информация. Всъщност, може би все пак трябва да сме по-чувствителни към личните си данни, защото виждаме колко много измами се случват. Именно когато са откраднати лични данни, всъщност колко много хора оперират на пазара, за да извършат измама, да се доберат по някакъв начин до нашите лични данни. Ето и сега предстоят празници, зачестиха фишинг атаките, опитват се да ни накарат да последваме връзка, чрез която вече да получат достъп до нашия компютър, до данни, които могат да бъдат събрани и впоследствие да се злоупотреби с тях. Трябва да бъдем внимателни и хубавото е, че ето и този случай тръгва от една колективна жалба, която е подадена. Случай от Френската асоциация за защита на интернет потребителите, макар и в 2018 година, защото първо се е занимавал органа във Франция, след това вече се е прехвърлил и в Ирландия, но хората очевидно имат отношение към тази тема, може би защото и по-често се говори вече, повече се разяснява. 12 000 общо са хората, които са присъединили към тези 5 колективни жалби срещу 5 колективни, 5 големи технологични гиганта световни. Какви са вашите наблюдения? Търсят ли потребителите правата си за защита на личните данни? В България все още не чак толкова, колкото би трябвало. Може би част от тях дори не си дават сметка колко е важно това. Виждаме как лесно се впускат в игри, в които им се събират данни, които нямат абсолютно никакво отношение към самата игра, към предмета. И съответно разчитат на това, че някак си ще получат една безплатна услуга. Ние сме свикнали да мислим и за електронните пощи, които ползваме, и за социалните мрежи, че това е една безплатна услуга. Но не, не, защото ние плащаме за нея с личните си данни. По какъв начин хората биха могли да устояват правата си, да потърсят защита на правата си и какви са сигналите, които трябва да им дадат знак, че има проблем с защитата на личните им данни? Например, когато се чувстват профилирани, т.е. виждат, че започват да получават препоръки за съдържание, което отговаря на техния профил. Защото лични данни не са само нашите имена, ЕГН, телефон, адрес. Лични данни са и цялата информация, която може да бъде събрана за нашето поведение онлайн, за нашите вкусове, за нашето местоположение, за нашето движение. И всичко това може да бъде събирано единствено и само с наше съгласие. Тоест, ако ние се чувстваме профилирани и не сме дали съгласието си за това, имаме право на възражение и трябва да бъдат взети мерки. Могат ли от страна на органите, които се грижат за това, от страна на социалните мрежи, да кажат, ами, например, имате право да не сте част от тази социална мрежа или да не сте част от това. До там ли стига въпросът? Просто да не си потребител на даденото нещо, което е взело личните ти данни? Може и така да изглежда, но всъщност не би следвало да е така, защото всъщност когато се преценява дали съгласието е дадено, информирано и доброволно от страна на потребителя, се анализира и това дали това съгласие за обработване на точно тези данни има пряка връзка с услугата, с вида на услугата, която се предоставя. Ето, например, не би следвало социалната мрежа да каже, вие може да бъдете мои потребители, само ако се съгласите да бъдете профилирани, защото всъщност нашето ползване на тази мрежа не би следвало да има абсолютно никакво отношение към събирането на данни, които те да предоставят на трети лица, които да ги използват за директен маркетинг или нещо подобно, което се случва. Една от новините, свързани с темата, е, че Европейския съюз ще иска вече информация от YouTube, Snapchat и TikTok за алгоритмите за съдържание. Какво означава това? Това е много важно и срока е до 15 ноември, в който трябва да бъде предоставена тази информация. Тук говорим именно за профилирането, за влиянието на върху психиката на децата, особено за TikTok. Знаете много добре, че беше повдигнат въпроса доколко начинът, по който функционира тази мрежа и профилирането на децата, защото те повечето са деца там, не ги пристрастява прекомерно много към тази мрежа. И другото вече е за разпространение на вредно съдържание, което всъщност е съдържание, което само по себе си е проблемно и такова, което предизвиква действия, които биха могли да бъдат проблемни и нарушения на обществения ред. Много благодаря за този коментар. Благодаря. Габриела Руменова, създател на онлайн платформата Ние потребителите.